Здравейте! Тази неделя в Sexology ще носим най-красивите рокли и ще обуем 12 сантиметровите си токчета, за да се почувстваме истински жени, като онези от филмите, които пронизват с поглед и привличат мъжете като магнит. Напоследък от всякъде ни заливат оферти за курсове за засилване на женската енергия, които понякога достигат 4 цифрени суми. Тази вечер обаче триковете ще са напълно безплатни. При мен е Катя Любомирова, която учи жените как да са щастливи, а малко по-късно към нас ще се присъедини и една жена, която никога не е ходила на курсове за гейши, но владее изкуството да води разговор. Здравей, Катя, много се радвам, че си в моето студио. Благодаря ти, че прие поканата. Темата женската енергия е необятна, защото самата женска енергия е необятна като понятие. Но първият ми въпрос към теб е, могат ли да се научат жените да бъдат щастливи наистина? Здравей, Маги. Благодаря ти за поканата. Краткият отговор е да. Могат да се научат, стига да искат и да осъзнаят, че това е нещо, което да им бъде в помощ, а не да им пречи. Определено всяка една жена може да се научи да бъде женствена, да бъде щастлива, да се обича, да се приема, да вярва в себе си. Изключително лесно е, стига да се направят необходимите действия за това нещо. Кои са най-честите грешки, които жените допускат за това да не бъдат щастливи? Може би някакъв вид отговорност към задълженията в ежедневието, семейството, че слагат много неща на първа линия и остават малко време за себе си? Може би на първо място е, че не слагат себе си на първо място, не се поставят като приоритет в живота си, приоритизират всичко друго, всеки друг, но не и себе си, започват да губят енергията си, започват да живеят предимно със стрес и в един момент дори за тях е нормално да са в стрес, да са в така наречената мъжка енергия, да правят всичко, да могат всичко, да се състезават с мъжете и по този начин си губят и енергията. В студиото е една дама, чиято усмивка е 24 карата. Тя владее фехтовка, но нейното най-силно женско оръжие е смеха. Обича да прави и да получава подаръци, особено ако са скъпи. Не си брои дестинациите по света, нито калориите, за да се чувства добре в кожата си. На гости по съседски ми е Джуджи. Ама, Маги, много ми приятно да ти гостувам. Виж как си връщаме топката. Еми, да, ама не е точно само връщане, а просто истинско удоволствие. Точно така. Беше ми много хубаво да ми гостуваш. Сега и на мен ми е много хубаво в твоето студио. Ще те предразположа да си кажеш всичко. Айде! Ще те видим. Свързано с женската енергия, обаче преди това кажи, моля те, за лавбокс, която ти подарих. Така като ме гледаш, няма повече да обяснявам. Еми, да, щастлива съм, наистина. Добре, радвам се. Сега много жени така на екрана, като те гледат, ще кажат, тя няма перфектните размери 90-60-90, но е толкова щастлива и усмихната. Каква е твоята формула за женска енергия? Ами, моята формула, аз не знам всъщност дали това е формула, дали съм се научила на това нещо или така съм се родила, не мога да ти кажа точно. Но аз наистина се опитвам винаги да търся положителното във всичко това, което ми се случва. И се радвам на всяка една минута, в която пребивавам. И трябва да ти кажа, че това е наистина отношение към живота, защото ето, примерно, днеска, идвайки към студиото тук да си говоря с теб, може да дойде кисела, нали? Само че аз избрах да дойда щастлива и усмихната, защото ми е приятно в момента това, което правим. И така за всяко едно нещо. Приятно ми е да правя всички неща, които ми се случват. И може би това е формулата, не мога да предишната си гостинка си говорихме точно за това, за тази приемственост. Да се харесваш такъв какъвто си, да се чувстваш добре в кожата си, да мислиш позитивно и да приемаш нещата от живота. Ами да, плюс това аз... Явно е наистина работещата формула. Това... Ами работи, защото ето ние с теб сме били и в ситуации, в които сме седяли заедно в ресторант и ти виждаш, че аз обичам да си похапвам и смятам, че удоволствието, което доставя храната, също пък те прави щастлив. И не смятам, че човек трябва да е с перфектните мерки, за да е щастлив наистина. Естествено, трябва да намериш това, там, където се чувстваш добре и да правиш това, което те прави щастлив. Нали знаеш, че тези днеска е перфектно едно, утре ще бъде перфектно друго, т.е. понятията за... Това са някакви писани правила, които нали, никой от нас, хората, които наистина живеят този живот така с пълна душа и любов, да, не ги приемат за такива. Плюс това смятам, че красивата жена е щастливата жена. Точно.